И здравейте хора, вие сте в новата документация в първото ми видео. Тази първа документация ще я правим за един ютубър, който развива бавно, но славно канала си. Този ютубър е, както го видяхте, Боби да Геймър, познат на всички в BG ютуба. Този ютубър постигна много добри резултати в първата си година. Нека да започнем с абонатите му. Както виждате, той има 2000 абоната, постигнал ги преди 3 седмици, а едва ли преди 1 месец беше 1700-1800 абоната. Аз този ютубър го познавам, много е добър, личи, че се старае и си върши, да кажа, работата с труд и честност към всичките си фенове. Той ги слуша, нали, те какво искат, какви заглавия на видеа и се старае за обработване и така нататък. Аз го познавам, запознах се с него лято 2024. През юли месец изведнъж ми излизал в YouTube Боби да Геймър. Я да вляза аз, гледам му видеята, хареса ми контента му. Самия гейминг, защото качва гейминг видеа. Имаш и Дискорд. Писах му Дискорд. Нека да започнем. Викам да играем, ако искаш да играя с него. Той беше първият ютубър, който играе с него в Brawl Stars. Играл съм най-често с моите приятели, но той беше първия. Викам, айде играем. Пиша му и той след няколко минути пише: добре, как си кажеш? Оправихме работите и тъй. Направихме видеото. Питаме там за заглавие. Виждате ли как се интересува? Това много ми важно, според мен. Важно е. Наистина много е добър. Отивайте ви да се абонирате за него, както и да е. Сега продължаваме с темата за него. Ние направихме даже 2 видеа след ден и той се съгласи. А ако е някой друг, ще каже: брат, аз няма да ги направя двете, да ги обработя. Най-известното му видео, нека да вървим към най-известното му видео. Видяхте го точно на екраните си, който има над 6000 гледания. Това е много добре за него. Според мен е много добре. И да натрупа даже и към... То отива към 7000 това видео. Да вари към 10 и към много повече. Сега ще се появи и първото му видео на екраните. Първото му видео е с 35 гледания. Мисля, че толкова бяха. 35 гледания са добре като за първо видео. Според мене. Можеш и 50, както и да е. Този ютубър се старае. Аз го казах и преди малко и пак ще го кажа. Личи, че се старае. Ще има много раздавания в канала. Вървете да се записвате. Нищо, че имам един абонат, както и да е. Вървете да се записвате, защото каза, че лято 2025 ще бъде взривително. Това беше от мен. Абонирайте се и чао!